Ами важен е като всеки друг матч, защото ние трябва да свикваме да играем по това напрежение. Все пак сме обявили така високи цели и в крайна сметка трябва да се справим с всеки противник и колкото и така трудно да е, да минаваме през тези трудности, за да може да вървим нагоре и да сме в челото на класирането. Никога не е спокойно. Аз не се успокоявам с тези неща. Хубаво е да усещам подкрепата на ръководството. Да, не отричам, но тренерската професия е такава, че зависим от резултатите. На мен това ми е пределно ясно и в крайна сметка така се опитам максимално да подготвя отбора и да бъдем и като начин и стил на игра и да доминираме физически на противниците, но най-вече и психиката също има огромно така влияние в мачовете и настройката на нашите футболисти за всеки матч трябва да бъде на максимално високо ниво, за да може да се поздравяваме с победите. Ами да, до някаква степен може и късмета да ни обягва в тези мачове и така пропуските, които направихме в предни позиции. От друга страна, ние работим в това отношение върху тези детайли за подобряване на нашата ефективност в завършната фаза. Дано да имаме успех в следващите мачове да реализираме положенията, които създаваме, а те не са малко. Не мисля, че от нещо съм изненадан, поради простата причина, че все още сме четвърти кръг. Нормално е, докато се наместят пластовете и така, докато се, как да кажа, така отборите минат през ситото на това дали ще бъдат постоянни, защото всеки може да тръгне добре. Важното е в това първенство да си постоянен и пилците се борят на есен, така че важното е да не се допускат грешки от наша страна. Пак казвам, за да може да бъдем в челото и да търсим все по-годно класиране. Разбира се, не случайно мисля, че нашата публика е така най-много броя във втора лига. Даже сме да твърди, че се конкурираме с някои отбори от първа лига по посещаемост и така брой наши фенове на домакинските мачове. Това го усетихме още от миналата година, че така феновете са зад отбора и зад така проекта на Арда Кърджали. В крайна сметка футбол е заради тях и ние играем заради тях. Надявам се да ги радваме все повече с победи и дай Боже и с повече голове. Да, естествено, че ръководството прави всичко възможно. Така условията за работа са много добри. Естествено, че нищо не може да стане с магическа пръчка и ни проявява нужното търпение, за да може наистина така след известно време базата да придобие напълно завършен вид и тогава вече да може да се гордеем с това, което са направили ръководството и най-вече е важно да имаме хубави условия за работа, каквито и в момента не липсват. Ами имаме така малко болешки и контузии по състава. Така най-сигурният, който отпада, е Георги Андонов. Той получи травма на последния матч и го смених предварително още първото време. Ще отсъства поне две седмици извън терените, докато се възстанови. Другите се надяваме до Митя до матча да бъдат на 100% готови и дори да имат някакви болешки да ги превъзмогнат. Не, мисля, че на 99% сме окомплектовали така отбора и селекцията мога да броя за завършена. Естествено, че винаги има едно ако и едно но. Все пак до 6 септември е отворен трансферния прозорец в България и така колкото и да е малка вероятността, оставим все пак една вратичка, че може да се подсилиме с някой нов футболист, ако имаме нужда и прецениме като ръководство. Да, със сигурност в момента сме така в преговори с елитен български отбор. Нека да уточним така датата, часа и мястото, за да може да го обявим официално. Сигурно ще направим контрол, за да не губим игровия ритъм в тази седмица, в която няма да имаме матчове от първенството.